Здравейте хора, тук сте с Shadow Master и днес ще играем Lifeboat и се чудя на какво да започнем. Ще изиграем по няколко игри всичко. Бедуар съм много лапва, така може да почне. Survival mode, capture the flag, bounce hunter. Ето тим, защото почне кефи, нали вече почне на него игра. Ще не мога вляза. Значи Skywars. What? Capture the flag, не моли. Трябва рестарт на... Просто много ми е скучно. Сорчи лагва, ама... О! Чакай малко. Опа, тук това... What? Знам лаги, ама... Ще не мога вляза. Супер, значи играем тупя. Тук един и то няма вътре никой. Курса не му играя. Bounty Hunter не му играя. Capture the flag. Сериозно е. Значи сме тук. Просто... Отиваме в другия мап. Защото като гледате, тук не са изобщо за игране. Да, тук сме с 100, намерихме тук малко кол. Да знаете, супер много съм се развил. Само това ще ви кажа. Толкова много играх напоследък и на Clash Royale, главно на Minecraft. Нали, също си беше така, сложих най-тъпия басейн. И ако питате, може събота или неделя да игра с един мой приятел на този мап, да ходим в Недъра, защото сам просто не ми се ходи. Те стъпите не знам къде да правя. Сега посмотрите, тъпо животно. Тук как виждате имаме едно косе, намерих морков от едно зомби. Ще ви покажа хубавия ни тъпо построен такова. Джампинг. Тук имаше нещо. Сега се сетих. Тук към това ще направя някакъв код. Така че съберем на страшно много неща. Всъщност първо да отидем да си направим една обратно. Който иска да джойне в мапа, ако е от Варна, да ми звъне, да ми пише в коментарите, ако иска да участва в мапа, ще му дам IP-то на сървъра. И
да влиза. Ако му се посъди, но ако не иска, негов си проблема, не ми пука на мен. Тук съм съставил главните айтеми, а който влезе тук му са стайчките, има една тук, една тъпа направена, ще не ми се гледаше. От две легла и тук може да спите. И който е паркур мастър да скача и тук. Даже съм шел табелки, ето ги енчантинга, нали по повече неща съм ги сложил. Така че няма проблем според мен за никой, който играе тук. Са дай ми тръвичка и не ми дати. Моля, их нищо да дават. О, клас, имам много. Да, в избили малко. Ще видим, ако някой го гледа. Това пишете в коментарите. Ако искате да участвате, аз вече ви казах. Би трябвало да съм ви казал, но както и да е. Ще ги оставя да се преживят още малко после. Изядем. Трябва да взем сега дърво, да си правя пръчки и откачи на маратата. Да се прави две. За мапа не е премиум. Как може да идвате колкото хора искат. И ако искат. Чакай, че съм пуснал. Значи да свираме така. Всяката си тук ще направим един левел спаун, ще бъдем материали. Тази хубава кепа, която няма я енчантвам. Ми дадат като легендарчес, която още я чакам. Да не забравя, ако някой ми пълнява да се абонира, ако иска за мен. Ще правим парт. Ще се опитам да събера доста хора. Да не съм само аз. За сега таки. И пак тона го щупих. Ето къде имаме един крафтинг тейбъл. Така. Ого, сам толкова ли слаби мога да направя?
стълбички хубаво. Сега трябва да имам дърво, за да се изкача. Имам доста дърво, за да се изкача. Сега някакво и така от тук ще направя. Стълбички, после. Вау, супер! Нещо се намери. Да, всъщност добре си. Ужас! Убих са. Чудесно. Да си го отваря трябва всъщност. Има крафтинг. Къде бях тия? Крафна малко пръчки. Ени като такива бяха обачки събрах. Бях. Така стана чудесно. Като някаква пътечка. Ще ми идват като откачени. Аз май съм го писал написал. Видя. Survival easy да е поне, пък като се събере много чакай, да не ихни. Много да пискут. Да си има два хода. Всъщност но това е за сега от мен. Обаче съм сигурен, само да кажа, че много скоро ще има дългичък. Писмо, къде е това? Не. Сървъра вече е мултиплеер. Трябва да тук, където не влизате.